планиране. Анализ, планктон. Искам да се върнеш в бутилката. Ей, престани! Хубаво, какво стана с ролята на Али Баба? Това е новата ми схема, Каран. Ще накарам рак да ме смята за дух, ще изчупя тази бутилка и той ще ме премести в друга бутилка. Дано е бебешко шише, защото изглеждаш възхитително. Не, Каран, надявай се, да е бутилката с рецептата, защото тогава ние ще поемем бизнеса. Да, продължавай да се забъркваш с рака и ще имаш нужда само от урна. Рак трябва да потегли за работа точно в този момент. Спанчбоб, стигни този буклук. Добро утро и на вас, господин Рак. О, така, толкова е хубава. О, не! Това е Спанчбоб! Отивам вкъщи на обедна почивка, господин Рак. Не благосклонни, Нептуне, това е Антония! Каквото и да става, си оповядвам, че скоро ще приключи! Ей, тук е написано. Потърпи бутилката за вълшебния дух. Вълшебен дух. Заведи се дух. Rockbox един ден. Чакай, че изтъркам дървото. Ще останем 10 дена. После ще играм друга игра. Така. Почти кашлям. Ама сега нека да мислим за играта. 99 нощи. Ако тук не са заядените. Така. Става нощ. Има вълци такова. Но карай сега. Отиваме да играем.
намерим това какво има. Правим. Елена, ето го. Елате ми. Сламите. Видях му очите. То са Елени. Тук мога да си купуваме неща. Аз тук съм оставила едно цветенце. Ето още едно. Така се оставам цвецата. Там има парички. Ето ги. Като вълка не ме е задел. Имам 5 евро. Тук са вълците, тук са заключили дете. Къща. Какво има в къщата? Така. Добре, в къщата сега има Елена. Това нашата база ли е? Тя не пише така. Добре, ще взема дърво. Ами фенера. Вземам бразвата. Решта. Ето го Елена. Ето този. Той се... Опа, само нощ. Едното дете трябва да го спасим. Всичките деца ги спасим. 99 нещите сме. Като играта 99 нощи.
Ето гледа хора. Той се пази от така се казваш, огъня. От светлото се пази, ама не знам къде му е къщата. Когато стане... не, нямам за ядене, ще умра. Това е совата май. Не, просто ще умра всеки момент. Май няма да оцелея 10 дена. Да, тук в съндъка какво има? Не ми трябва. Май ще умра хора, няма да можем да оцелеем. Хора, къде влязах сам? Много съм тъп. Който го казвам, си без го казвам, а аз го казах. Първо, само да не ме изсети. Не, бягай. Добре, май хора, ще умра. Сайче. Добре хора, май ще умра. Оставам да умра. Сега отивам да взема едно нещо. И после ще играем друга игра. Тото играта по принцип пак е харесва, но на мен много... Тук не можеш да оцелееш. Аз гледах Анджи 99, оцеляха 99 дни. Май 100 ли беше? Чакай, че кой ми е лъв. По-хубаво лъва да ме убие. Айде, убий ме. Точно така. Убивай. Убивай. Да, точно. Добре, ще умра, приятели. И сега ще се махнем тази игра. Ето, умрях. Така, ето 99 дни. Ако искате да се изтеглете. Не знам още какво трябва да има. Дърсете такива съндъци. Такова. Сега ще играем една друга игра. Така. Не знам тук какво се прави в тези игри, но ще ги играя. Аз много обичам да я играя Roblox. Имам и други игри. Дай да ги видим. Имам GTA. Дай ще играем GTA малко. Чакай. Първо ще таковаме. Първо ще изключам. Чао. Опа. Една секунда. Че бъгна нещо.